И здравейте на всички от YouTube, аз съм някакъв си там от не знам си откъде си. В новия ми канал, няма да ви кажа стария. На Minecraft снимаме и това е един сървър, в който сме събрали няколко човека. В Discord играеме. Да. И като цяло... Да я дам. Правя къща тука. Направих си я горе-долу. Горе-долу, да. Ай, къде се метнах? И сега ще се присъединим към тях. Тиху! Майка ти деба! За здраве. Мерси. Виж го е, виж го е. А тя твоята къща много яка, бе. Ба. Това е къщата на самката. Да. Момчета, някой ще ме телепортира ли да му шоу каст на къщата? На кой ба? Никой иска. Телепортири се до мене. До кой? Мастър долу на мен. Кой? Мастър долу на мен. Цак. А то педраз, престане ме вода тука, ме дръзви педраз. Приеми, приеми мастърче. Давай, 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 давай. Ао, ама вие сте думката? Не, той крипа до хуй. Какъв е това, бе? Ао, това е човек. Ао, че си. Ао, какви сте? Ао, на кой е тази къща много яка, бе? Това е мойка. Мале, аз чак викам се се. Много силни звуци издават тия врати. Ти си, Анчо. Той чупи законите на физиката. Да, бе, как цъкаш толкова много пъти в секунда, бе, хакер. Той не е позна. Да, да, аз това викам позна. А, уверно ли си как това кофеле, бе? Да, бе. Ей, Хитлерче. Ти за какво мисли, че съм със скин на Хитлера? Значи хора, не ви препоръчвам да идвате в този сървър, хакер има. Какво бе, то бе? Тебе за какво е възкръсно от това? Не знам бе, ма къде... Това не е Исус, като това е Хитлер. Абе, аз си мислех, че съм на спауна, къде е такова, не съм. Е, това е спауна. Как бе, това е спауна ли е, бе? Това е спауна. Не бе, къде ще... А, това... А, какво е това бялото? А, това е... Това е... Оооо, е бах. Бах ти пясъка, много бяло е. Песъка това не е пясък. О, животно такова. Песък. Я ви мисля как. Що са думката толкова? А, много хора, бе, Феликсови. Майка ти. Що има трима Феликса? А, не, бе. Къде трима, бе? Ми на клипчето са трима. Е, тук има един. Е, тук има втори и е, тук има трети, къде гори. Абе, ама аз те банна, верно? Не, вестия, вестия. Добре, вестия. Дайте да видим сега спауна къпа. Аз ще съм ти статуя. Ама не може да махни статуя. Статуя Хитлер. Значи... Аз прямо виках Хитлер. Хитлер, его е Хитлер. На кой ли е тази къща? Ще на Митю не му се получи. Не забравяй, че имам и год мод. Ай. Не забравяй, че имам... Имаш и киваура. Пускай киваурата. Значи. Не забравяй, че бронята... Спокойно може да се грифа, но не е позволено. Ма ти какво го рекламираш сървъра, ли? Не, бе, снимам си тук някакви работи, гледам ви къщите, че не съм ги разглеждал. И снимам. Да, и си снимам. И тук има някакво конче, на някой трябва ли му магарето? Да. Е, така е честно. Морковци. И аз искам. О, аз си взема малко морковци и си направя и аз ферми. Enchanting table, кой има? Не! Кой има enchanting? Защото... Момиче, ами, аз нямам момиче. Си. Оп, намерих си. Ваш педал. И само ме мер. Ау, задумка грамотевицата. Да го цъкам ли? Да цъкам ли? Кое е това? Не.
Ми так. Само ми 30 лева, сериозно. Бързо ми трябва 30 лева. Този моя стол как скърца. Аз имам 22. Ау, стига хакер, Макса. Че замести? Ямал би, защото трябва да си я в къщата. Изи. Трябва някак си да си стигна до нас. А не знам къде ми къща. Така. А, добре. Значи аз съм си направил много як спаун. Ето катапуска и ще си направя някакви честчета. Цак, цак. Ако не ми даде нещо. Умра аз. Само Efficiency 4 ли бе? Ето към е миничката моята. Алекс. Кажи ме. Ще си ходиш ли в база? Да те трепя. Е, ти нямаш ли си? Не. И как го не живееш ли при чочета? Не. Кой се добави? А, ето го Чочко. А, Чочко! Алекс, има ли си база? Чочко! Да. Нямам, Чоче, нямам, нали? Кой ма вика? Чоче, какво става? Аз, Чоче, нали нямам база в Майнкрафт? Чакайте малко. Чочо, проблем ли е, че смених диамантната кирка с твоя диамантна кирка, защото ми се падна Efficiency 4 нещо друго, а тук ми се пада в момента Fortune 3 и искам да го взема. Майната е много дарк. Добре. Не, няма проблем. Къде мога на фарма 3 левела? Е, в мината. Кво да избия? Е, тук има зомбита. За какво питате дали Алекс има къща? Мале, как светкат тия работи. Тото стои на спауна и от отдебе ми дига нервите и три пъти го паднах. Чочо, те следвам ли, защото те следвам между другото? Не, не дъра е до това, бе. Не дъра е до моята къщичка. А, в не дъра, ама аз защото не те чух, какво казаш от мачо. Абе, я ба, яшки. Аз така си качвах левелите супер много. Мама ти дело. Трябва ми още 3 левела и взимам Fortune 3 на кирката, брат. Мисля, че да е набравя. Стига, бе! Престани да ме дразниш и спирам. Ама как те дразни? Кво ти прави? Искаш ли да разбереш? Отдеме през хайпа, отдеме през хреда, пълни ми къщи песък. И тук... Не бях аз. А, не беше ти. Тоски нома кит. А главата отдеме, знаеш какво прави? Аз знам защо, бе. Защото е хакер, пътърнас. Кое, така ли? Дай го, пай! Обладава... Абе, защото подпаля... Виж го, шибан дух! Фак! Ще трябва към екзорсист! Нещо ме удари, ме запали, брат, недера. Ивата, що не лафи? Защото брат ти е спал и не ще го събуди. О, голям черен скелет. Намерих енда. Ау, кога ще ходим да бием шибания fucking Dragon? Вечерта Dragon. Е, кога ли... той е вечерта? Имаме ли такива? Ендер Айл, бе. Кво да ли имаме? Ендер Айл, бе. Имам само 3, трябва да ходим да бием на такова. Окей. Сами ти беше си в Недера, опитай се да изфармиш, ако можеш Блейз Орд, бе. Кво да изфарма? Блейз Орд, бе. Блейз Орд, там, бе. Еми, в момента изфармих един. Ако можеш някъде към 10... Ми, брат, аз може да умра, имам броня, ама нещо не ми върши много работа. Ало, аз излезнах май на повърхността, бати кеф. А, е има просто откъде? Виж, педала, пак дойде при мен. Не, ти ще издеш, пана, честно дома. Цак, цак. Не малеш ли от тук? Виж го извръщането, бе. Имам вече скинове. Дай, бег. Не, бягай от тук, ти казах. Бягай далече. А, Чочи, тук е хитли и скинава. Ало, тук. Ударих пигман. Написах Сталин и... Къде излезнах, бе? А, къща ми е там. Нека видим какво има на тук. Пичо, направих една голяма циганска грешка. Изгубица. Не, ударих пигман. Ао, що така направи ти? Мисляш ме изчупат от бой нашата да, работа. Да. Ако ме набарат. Чува, някъде има блейзка. Отиваме към портите на рая. И няма нищо. Значи не дед ходете в рая. Бас, Алекс, верно ще го банна. Don't go in the... Якия скин. Рая? Как е рай, бе? Heaven? Heaven, да. Don't go in the heaven. Бати песимиста. А, what the fuck? А, виж моя. Вижте моя. О, слайм! Такъв недър слайм. Нави моя. Ооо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 о
Спадка в тилото. Кореография. Някой моля ми служи с един... Как се каже това? Ендерай. Какво питахте при малко дали имаме? Ендерай. Ендерай. Не ендерпърво, ендерай. Блейзър. Да, да, ендерай ми трябва един. За ендер чест ли? Мхм. Вълно сега да намерим ендер. Оскоро ние го наметим, само че трябва. Ще направим един общ такъв на средата на... на нашето селце. Иши, да направим много. Ендер чест. Чакай, какво да направим, защото аз без как се мютна. Не бе, то ти трябва един ендер чест, бе. Само един ендер чест ти трябва. Точно, точно това ти казвам, да направим един ендер чест по средата. На нашето градче. А къде ще правим такова... танхала? Въй гостол, на колко яко се вижда. Абе, сървъра нещо заби ли, на мен така ми се струва. Заби. Пичове, че сега ви снимам гостол на вид, как се вижда. Как се вижда? Добре. Да, на, на това. Не знам за ти как се вижда, ама то Shadow Play върна снима много яко. Ето тук съм направил едно мощенце, защото много умирах. Мощенце? Мощенце. А, сървъра ще е умрял, нали? Сървъра умрял. Още е умрял, да. Мощенце. Ей, как ме? Прес. Не. Пак заби. Пак ли ме? Да, той блокира. Добре, аз не знам къде му оставай го. Чете, че съм като в джунгла. Те ме ми робакна. Ето го. Робакна ме няколко блока. Еми, мисля, че това ще е клипа за днеска. Надявам се да харесва. Опрайсъл. Не. А, значи да му спира тога. Окей, опрайс. Аз не имам нищо диамантен, но ви искате да ходим да бием то. Не отиди в това, в недове и... Аз ли? Да. За какво това за лево ли? Аре да. Това си наш клип лево дава. Ама не, аз съм 21 левел, нямам диаманти. Аз си взех диаманти, брат, знаеш колко скупах, бяха 55, в момента са 22. Аз нямам нито един диамант. Ми си купиш? Ида. Искам да си купа, ама не мога. Пак заби. Окей, оправи се. Защо само влизате и излизате? Защото някой го киква директно сервера. Така, просто решава, че, че това пич... Трябва да направя вход отдолу. Маша, той е пилот. Маша, аз ще добавя такова античит систем и той ще умре. Алекс? Чите ми не е детектед. А, тук ще. А, искаш ли да видиш как ще стане детектед за 3 секунди? Ми малко не, чуди. Не, не, не. Тогава пресни. Защо лагва толкова много? Защото ти си вътре. Може би, защото аз съм в недър и си шматка. Майна за ти. На мен ли? А, така махна се, педерас. Пах! Педеругите. Педераските работи да ми правят тия гаскове и такова. Той па се върна. Пичо, е тоя блейс ме изнаселва направо. Изнаселва? Да. Как така? Значи аз ще умра от блейза. Някой ми мисля по дискорд. Кой ли? Стига е това само по мен стреля, бе. Вие си кашем искърте главата. Ето и тъмън къцна. Ева моето момиче. Добре, как му оцеля, обясни ми. Аз може и да умре, докато се върна. Няма ще го взема преди да умра. А, аз се оставих на половин сърце, брат. Мах ти лохера. Окей, бе, ти после добавих пръщата. Ще е малко. Сирена си. Да, брат, изчакай малко, че те строим. Не. Къде? Какво си направи? Ладно. А, къде? А ти мен ли гледаш? А, добавил си колата ли, бе? Мммм. Отде мислях, че ще да направя по-така, ама то най-лесно се оправя, ако някакъв файтъл фейдне в копорите. Пичуе, трябва после или утре да дойдем да нафармим Nether Bricks. Аз искам много стакове Nether Brick-ове. Ще правиш Nether... какъв бъде?
А просто самите брикове ме радват. Изкопай супер много недрак и го изпечи. Не, то, това, даже, това, това е даже по-трудно, отколкото тако. Може да направим ферма за... Пичо, намерих спаунер на това. На Блейзове. Да. Между другото там... Давай. Чочи, там къде, ни, къде са ни порталите в недъра, има три замъка, един друг. Ти направо ме подпаля. Джон Вик, кой е лев, който бе, бе? Имам зомби в лодката. А, Чочо, взех 7 такова блейзера, да. Супер. Имаме екземпра в фарм ендермени. Знам. Аз имам 3 лучички, така че ми остават още 9. Още 9? Да, още 9 лучички ми трябва. А, лучи. Тоест ендер перли, или? Да, ендер перли. Ти яволки, много бързо го няма. Педерас, върна се. Ей, Джанка така. Джанка ми вика, ей. Муш му. Що от яволките толкова бързо се огладнява? Ами, защото са ябълки. По-добре. Ти затова държиш такава форма? Бива. Ми дава, нали има скина да ти е такъв някакъв вече? Ей, сега идвам! Аз съм листа, брат. Аз явно за това съм листа. Ебам се, бе. Точно това, което търсих, беше тук. Ей, бъде това много готин, кой е почнал да го правя. Кой е това? Те, нали живеят, идвате и точно заедно. Ех то 100 дур, бе! Той ще идва в България, няма кой е на работа, защото не го взимат на работа. А, така. О, това е ректващо. Даже не го познавам. Сервер разби. Да. Няма яда. Ако искате го ресна, да, ако искате да го ресна. О, не, чакайте, аз атакувам. Снимам. Аз още живея, брат, ти отиси. Изчакайте такова да се сейсне ворота и тогава ще го ресна. Добре, кажи така. Не такова и още. Ейте, левкайте. Не, чакай бе, брат. Чупи. А, това е супер яко това. Е, сега ема така ще дойде. Ще сме саднали. Пак. Пичо, вижте нещо, сега го брата в Дискорда. Че е да прати един друг. Виж Дискорда, брат. Аха, да. Уникална. Не, снимах я два пъти, защото ми е зарадва много. Е, това е различно вече. Вижте водата просто. Кърти положението. Уникален е мода. Аз на мода. Че аз забрах, че ще ти на файтем сме. Ще играеш на Windows-то. Да, знам. Фулскрин Windows? Не, играе той на фулскрин на Windows. Той. Ангел играе на Windows. Аз щото да снимам всеки. Аз разбрах, че говориш за мене, брат, сори. Рупа е тук. Добре, това не е. Зимам. О, ес! И като Валичак ми размазва екрана, брат. Мега, брат. О, ес, вика. Аз изключих. Шейдър? Шейдър, да. Що? Включа съм с един много готин текстчер пак. На някакъв ханс. Fortune 3, Unbreaking 3 и Efficiency 4 кирка, брат. Браво е, късметлия. От първия енчант. Сами да ми се падна нещо фук. Падна ми се Power 4, Punch 2, Unbreaking 3 и Infinity. Абе, пичо, аз забрах, че си направи лук. Чочо, имаш ли материали за лук? Че не мога ход до нас. А, намерих още един май или това е същия меншън. Пайоджина имаш? Аз чем да го експорвам. Митко, имаш ли Пайоджина някъде?
Прени ми в къщата, сам трябва да има даже... Не, че ти си по-далеч, аз ходя до моите направо. Ами аз така ще топна направо. Какъв? Оле, оле, слънцето е уникално. Подробно. Аз съм уникален, уникален шейдър съм, аз ще трябва. Уци ти! Ти си луд. Аз съм уникален шейдър. А, не, това е той същия, къде го бехме записали. Ти си луд. Давай, кой е това? Това е меншо. Меншо. Е, ми входа. Къде е, ба? Айде, физи. Къде сте вие, ба? Да, меншо, на тази пътри сте на същия, къде разтопна. Тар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 arar Има ли нещо такова ще? Това да има едно место с много неща. Фу! Окей. Може да има, бе. А викате в Ender ли сте? Не бе, в Mansion-а. Кой е Mansion? Телепортирай се при мен и ще ви... Значи... Де сте всъщност, в кой World сте? В Default World-а? Алекс, не тровай, по-са. Кой е, някой щупил на моста, някой щупил на моста два слаба, брат. Мисля, че всички знаем кой е. Кой е? Не знам. Ланчо. Ланчо. Не съм аз, това ти от си на клип го имам. Си го изтря, ако нещо. Да събери ли още два лево, за да го енчанта на Power 4 или пънч едно да ми се падне? Power 4. Добре. Идем в недъра. Пак, да мръ. Или да утрепа на някои кравите. Да там мандрахерцат. Как ти помазвам тъпото копеле и лагам сервера? Да, заради мене. Къде отиде? Това ми понаправила. Телепортнах се в недера, брат. Въй, как паднах до една лава. Това не знам на кой е тази сцепка да копая напред и изведнъж едно рязко блокче надолу. Не е моя. Чочо, нещо се разкажеш. Не е моя. 100% е той начин. Въй, аз как копам, брат, ти нормален ли си? Чак ми лаги. Мене, оставих ми лаги. Алекс, пресни ми, ама... Ау, този мой стол как скърца. Като вече. А, какво? Искам, че си модел, това хака е по модел. Не, искам, ако искам, ако къде... Мама му те е бъл. Искаш ли цвете си? Нет. Що чупиш ти стени, да? Той е циганин картач. Работи там на обектите. Циганин картач. Его, боса! Къде е? Его е! Оле, върна това е боса. Ай го бим. Аз го убих. Подробно? 4 емералда мисля, не знам какво емералда си. Ма дропна емералд и тутем. Тук тутем. Това го е, оплекава. Три стиле, аз се тръгам, пичо. Ако умра, няма да си изгубайте мете. Не. Добре. Той че не го оправя. Аз
не мога умра, бе. Можеш. Добре. Окей, маняк. Как кажеш? Аз ще отсварих бронята си. Ей, добре. Неверно, опитай се с това по-време ги нямаше бутушите. Окей, окей. Още ги нямаш. То санд прилича на сняг, брат, толкова е ярък. Да, бе, си точно. Шадери. Шадери. А не, бе. Ще ти кажа шадери. Шадери. Обаче торчът е много яко светът човеките си. И голстона най-вече. Ти да речи с този шейдър пак къде съм аз, бе? Да. Верно не. Само Power 4 ще ми даде. Каква тази цигания, бе? Циганска. Ще имам каменен меч, бе. Що че от камена тер? Що че, що ги чупиш, бе? Ще бъдам пили. Аз си тръгам, пичо. Вънка пак вали. Стига много, много често вали, бе. Да, бе, човек. Що така? Не знам. А, what the fuck? Защо има на таваната? Пресете изгиб. Не знам, ти ще кажеш. Кой е предложил тия 15 000 стака дърво? Спросил. Кой е пипка отвънка е? Да. Това е точко, не ги съм брал. За 5 диаманта. Аз имам 22 някъде. За колко диаманта? За 5. 15 диаманта? Да. Ти е в синото момче. Да, нали? То се е едно от Brothers. Еми, това ще е клипа. За днеска бал съм ви майката, чао.